приятели, и добре дошли в първият клип, в който ще разсъждаваме матча между отборите на Франция и Румъния. Домакина Франция излезе, откри един вид първенството по футбол срещу съставът на Румъния. Беше много хубаво откриването, но да визираме матча по-скоро, не откриването. Всяко европейско първенство беше с хубаво откриване. Домакината Франция доста добре се представи в матча. Те в първото по време отбелязаха гол в делото на Оливие Жиру с глава, но според мен тук тази вратарят не трябваше да излиза и така резултатът бе открит. Ден и на второто полувреме румънците излязоха от съблекалната доста надъхани и искаха равенството. И те получиха дуспа около 53-та минута, за това говоря около, защото просто искам по-бързо да свърши това, защото днеска сме 15 юли и европейското знаете започна 10 и искам тези мачове по-интересните да ги казвам по-набързо, не между примерно Албания, Швейцария и така. Друго искам да ви кажа, че Румъния вкара гол в долна десна ъгъл на вратата, вратаря се мета в левия ъгъл. Те откриха резултата и доста затвориха отзад, но и ред на 89-та минута, когато с изключителен гол Димитри Пае позари вратата на Румъния. Той направо изключителен гол, наби топката мисля, че с прав удар и наби в горния ляв ъгъл на вратаря. Абсолютно никакъв шанс на вратаря. И така резултата стана колко? 2-1. Резултата като стана 2-1, в 79-та минута много късно дойде гола за Франция и Румъния няма никакъв шанс да направят още нещо равен. И така не се стигна до положение, французите се затвориха и матча завърши при резултат 2-1 и така Франция откри европейското първенство с победа за тях. Имаше много хора по терени, имаше много фенове и така. И това беше този клип, надявам се ви е харесал. И както казах, в момента днес сме 15 юли, ще окача клипа на 15 юли. И няма как всички мачове до 15 да казвам, защото искам по-бързо да свърши, за да мога да влеза в ритъм със самите мачове и тогава ще мога да ги съждам по един. И затова мисля мачовете да бъдат, които да се обсъждаш, да бъдат Италия, Белгия. Преди това няма кой друг. Искам да обсъдя мача и португалците. И след това вече ще започна да обсъждам всички мачове един по един. И това беше този клип, надявам се ви е харесал и